Колко може? Добре. Какво? Подредихме нещо. И те се наричат хората, които са тук. Здравейте! За съжаление трябва да кажа, добре дошли на последното събитие от четвъртия Варненски фестивал на науката. Стори ни се доста голям, ето че 4 минути. Открихме фестивала с варненци и ще го закрием с варненски учени. Защото това показва, че градът е иновативен, в града се развива и наука и технологии, а тези градове, в които се развиват наука и технологии, са проспериращите градове. Аз искрено ви желая на вас, варненци, хората от втория ми най-любим град в България, наистина да бъде толкова проспериращ, колкото е гостоприемна Варна. За да не стане по-емоционално, аз сега ще премина към материалното. И когато става въпрос за материално в моя живот,
Винаги ще си спомням 2008 година, когато се запознах с човека, който ще говори днес. Той излезе с един прът на сцената и говореше за кухата пръчка и толкова омагьоса всички нас съзнанието си и любовта си към материалите и металите, че завинаги останахме свързани. За мен е изключително приятно и голяма чест да поканя тук доцент, доктор инженер Диан Димитров от Техническия университет Варна, който ще говори толкова поетично, колкото е влюбен в материалите, за невидимото присъствие на металите, които зная, че той чува. Благодаря ви много за това, че заедно ще закрием. Заповядайте на сцената. Или да. Доцент Диан Димитров. Благодаря, здравейте от мен. Днес ще направим едно кратко пътешествие и ще се превърнем в звукови детективи. Виждате заглавието на нашата презентация. Ще разберем нещо за тайния шепот на материалите преди да се разрушат. Виждаме тук нещо, което, ако познаете, това е видна галерия. В древни времена и в по-нови времена, разбира се, опасният труд на миньорите е свързан с укрепването на тези галерии. Не случайно те са укрепени с дървени гради. Така, ако се случи нещо, скалата винаги поддава, може да се случи разрушение или нещо друго, съответно дървените гради започват да скърцат. И това е знак за чувствителното око на миньорите, че нямат работа вече там и трябва да излязат от тази галерия, защото предстои нещо да се случи. И това нещо не е приятно за никой. Така, първите проявления на човека да чува материалите, разбира се, човешкото ухо е ограничено и не може да чува всички звуци. Когато ето имате още различни снимки, когато техниката се е развила, се направили опити да чуваме чрез микрофони. Пиезоелектричните микрофони, които използваме, чуват много по-високи честоти от човешкото ухо. Съответно, хората са се опитали да използват тези микрофони, да слушат ядрените реактори, да видят кога се появява някакъв дефект, който започва да говори и съответно казва, че има опасност от нещо неприятно. Разбира се, тук се сблъскваме с другия проблем, както се сблъскваме и тук. Освен сигнал, това, което аз говоря, сигнала, който трябва да възприемем, има и околен шум. Околната среда влияе върху този шум, съответно в ядрените реактори, когато са най-неблагоприятните условия. Има радиация, има температура, така че опитите не са били успешни да се развие този метод в тази посока. Разбира се, има много други продължения. В самолетостроението се развиват композитни материали. Крилата на самолета са подложени на интензивни вибрации. Тези вибрации са случайни. Залагането на един от нашите микрофони някъде в крилото на самолета може да даде индикация за някаква пукнатина или някакъв дефект, който започва да се развива и работи, който може да се предотврати преди да се види още визуално този дефект, къде е и защо е. Старите къщи, дървените гради, знаете, дървата е естествен материал, нападат до всякакви насекоми, има дървояди, съответно някои гради отвънка изглеждат добре, но вътре не са добре. Поради тая причина можем да използваме нашите микрофони, като ги залепим на гредата, да чуем звука от тези
насекоми, дървояди, които работят вътре в градите и да разберем кои гради да подменим, кои да не подменяме, за да може нашата конструкция да бъде възстановена наново и да работи. Това е Аспарухов мост. Той е почти на 50 години, на 49 години. Аспарухов мост, построен през 1976. Такива структури като Аспарухов мост са изградени от стомана и бетон. И стоманобетон също могат да бъдат изследвани с нашите микрофони. Много изследвания са направени върху такива структури. Можем да разберем кога се появяват пукнатини, дали тези пукнатини са опасни, дали имаме корозия в арматурата, дали имаме корозия в бетона и така нататък. Ще покажа няколко примера за това, което хората изследват. Това са италиански колеги, които са публикували един научен доклад през 2020 година. Те са използвали един елемент, както виждате на снимката. Това е бетонен мост на виадукта Аудио Викио. Той е бил изграден с предварително напрегнат бетон през 1968. През 2005 е изведен от експлоатация и демонтиран, който е дал възможност на колегите да заведат сензорите и да направят експерименти с различно натварване. Виждате един момент, в който те увеличават натварването в бетонния елемент. Тъй като този елемент е представител за много италиански магистрални мостове, те казват, че около 70% от мостовете са направени по този начин. Това им дава един безценен материал, да видят кога започват да се образуват пукнатини в бетона, колко е капацитета на тази конструкция, тъй като тя все пак е работила, виждате, около 40 години е работила и след това е натварването. Съответно, виждаме едни снимки, от които по-подробно ще разясним от нашите сензори. Ето така изглеждат резултатите от нашите сензори. Това е на филма канадска, която се занимава с мониторинг на структурни елементи. На снимката е показано, разбира се, симулация на развитие на пукнатина и шума, който се влага от сензорите и дава идея. Разбира се, както знаете, стоманените въжета на мостовете не са плътни, те са изградени от тънки нишки. Всяко въже има хиляди и милиони нишки в него. Нашите микрофони могат да ловят дори скъсването на една от тези нишки. И когато получим няколко информация за няколко такива скъсвания, това са емисии, импулси, звукови импулси в ментала, високочастотни, които се улавят от апаратурата с висока енергия, ние разбираме, че нещо се случва. Нашата задача е това нещо да го класифицираме, да отделим шума от полезния сигнал и да можем да дадем предварителна информация какво се случва в материалите. Още един пример. Това е от Съединените щати. Виждате бетонен мост с метални гради и съответно ето на долната снимка има една пукнатина, е там навелъчно. Е регистрирана на една пукнатина. И става въпроса, трябва ли да се ремонтира, да се сменя тази пукнатина, опасна ли, развива ли се, защото моста продължава да е в експлоатация. Колегите, както е показано на горната снимка, са налепили сензори около пукнатината и една година тези сензори са записвали емисии в резултат на пътния трафик. Съответно са установили, че няма емисии с значителна енергия, много емисии с значителна енергия, което означава, че пукнатината не работи, тя не се развива. За да има емисия, тя трябва да се развива, да се отваря пукнатината и съответно да ни подсказва и да ни изпраща сигнал, че тя се разтваря и да получаваме още и още емисии. Съответно, те са установили нещо, което визуално много трудно може да се оцени на това място,
и да се извери дали се развива пукнатината във времето. А с нашите сензори реално са успели да установят, че тази пукнатина в този момент не е опасна и съответно може да продължава. Разбира се, сензорите не записват постоянно. Този високочастотен сигнал се записва, когато не е определено едно ниво на шум, което наричаме праг, и записваме емисии само на този праг. Така това е една от нашите задачи, да определим колко е този праг, за да не изпуснем полезни емисии, а да филтрираме всички емисии, които идват от различни шумове. Тъй като микрофона е много чувствителен, ще видите след малко. Ще направим демонстрация с колегата. Така, идва време да дам думата на колегата Калоян Янев. Той ще ви запознае с техническите подробности на нашата апаратура, която е показана тук, и първият експеримент, който ще направим като демонстрация. Здравейте! Инженер Калоян Янев, докторант в Техническия университет Варна. Днес ще се запознаем накратко с методът на акустична емисия. След това ще ви покажа колко невероятен е този метод. И накрая ще ви покажа, че това още не е така. Така че ще бъде напрегнато до края. Да предвидим бъдещето доста силно. Възможно ли? Ще видим. Много хора са повтаряли една реплика през времето. За да предвидите бъдещето, трябва да познаете миналото. Така че ще се върнем до 1942 година, когато доктор Джозеф Кайзер е направил нещо невероятно. Този човек е установил, че при определени условия от вътрешността на материалите могат да се излъчват еластични вълни. Тоест материалите се опитват да нищо да ви кажат, опитват се да говорят с нас. Той е създал апаратура, с която да разбере езикът на материалите. И години по-късно ние ще наречем тези вълни, ще ги наречем емисии, акустични емисии, а апаратурата ще наречем акустична мониторинг система. Акустичната мониторинг система се състои от три елемента. Сензор, той улага сигнала. След това този сигнал отива в предосцилатор и усиления осцилатор, усиления сигнал отива в самата акустична мониторинг система. Сензорите могат да бъдат от всякакъв вид. Ние ползваме пиезоелектрични. Пиезоелектричните сензори са чудесни в отношение цена и качество, т.е. те са много стабилни. Практически не се влияят от температурата. Това е нашия сензор, който виждате тук. Дясно е неговата диаграма, той дава доста стабилна характеристика между 100 и 500 кГц. Има различни сензори, специализирани мога да кажа, за различни условия. Само за сравнение ще ви дам тук един сензор. Това е сензор за бетон. Горе в синьо може да видите неговия диапазон на действие в сравнение с нашия сензор. Той лови малките честоти, но е доста прецизен там. Това е един много хубав сензор, създаден предусилвател с много голям диапазон на действие. Тук е наобратно, долу в синьо се вижда диапазон на нашия сензор. Тук вече говорим за цена. Сензор е чудесно, просто вече за цена говорим, това не го ползваме. Има специализирани сензори, ползват тези, например, са, защото ще видите след малко закрепването на сензорите не е толкова просто, не е винаги е просто. Този тип сензори, примерно, са готови за монтаж в някаква конструкция. За предусилвател няма какво да се каже, стига да дава стабилен изход, всичко е наред. Отиваме към самата система. Виждате е там на масата. Ние ползваме система на фирма Вален, немска компания. AMS-6, т.е. ние имаме 6 поколение с акустична система, което практически е най-доброто, което съществува на пазара, и почти няма конкуренция. Тя сме се специализирали в практичен софтуер и хардуер. Целта на цялата тази акустична система е да прехване този сигнал и да го даде в някакъв разбираем за нас. Можем да изкараме някакви изводи. Това е само един примерен екран на една акустична система. Тук няма да изпадаме в подробности. Това, което е важно да разберете на този етап, е, че всяка една точка, която виждате от тези зелените точки,
то всъщност е прехваната емисия. Сега ще разгледаме един акустичен сигнал малко по-детайлно, с някои от неговите параметри. Системата дава множество параметри, да бъдем по-конкретни, да са точно 12, както и всяка комбинация от тях. Има вграден математически модул, който позволява доста сериозни изчисления. Но тук за сега ще се спрем само на няколко параметра, за да разберете принципа на действие на акустичната емисия. Значи това във фигура 1 е един акустичен сигнал, случайен акустичен сигнал. Пикова амплитуда. Това всъщност е силата на сигнала и е големината на разстоянието от най-долу до най-горна точка. Време на пристигане е времето, което е необходимо на емисията да пристигне от източника до сензора. Време на задействане, това е какво е времето необходимо от началото на сигнала до началото на пиковата амплитуда. Тоест имало ли сигнала бърз или имало някаква подготовка за този сигнал, нещо се е случило в предварение. Продължителност на сигнала е колко дължи сигнала за пика. Ако направим фолието информация на този сигнал, можем да погледнем честотния спектър на фигура 2 и приемете, че това е просто още един параметр на акустичната система. Това, което е важно за нас в честотния спектър е, при честоти от 50 до 100 кГц, ние очакваме в материала да се случва някаква еластична и пластична деформация, което нас специално на този етап не ни интересува. Това, което ни интересува е втората зона, при честоти от 100 до 200 кГц. Ние очакваме вътре в материала да се е случило някакво микрометалично събитие, т.е. нещо от материала, който се е изчупило. Оттам нагоре 200-350 вече имаме малко механични събития и 350 нагоре имаме някакво разрушаване на материала. Сега тук е момента да кажа, че тази система е изключително чувствителна и сега с един експеримент ще се опитаме да го покажем това, да видите колко чувствителна е всъщност системата. Сега ще се опитам да монтирали сме един от нашите сензори върху една лъжица. Ще се опитаме да уловим звука от химичната реакция на дисоциация на сода бикарбонат, която използваме в нашия бит. Това е пакетчето с сода, което познаваме. Ще сипем малко в лъжицата и ще капнем няколко капки вода. Съответно, софтуера ще ни покаже емисиите, които се получават при дисоциацията на содата във вода. Да ще включим екрана на софтуера на системата, който в реално време да направим експеримента. Надяваме се да се получи. Съжалявам, тук не знам дали се вижда много добре. Сипваме малко сода. Се записваме. Така. Виждате, че дори някакъв звук близко лъжицата на монитора се появяват точки, червени и зелени от единия сензор. Виждате, другия сензор е залетен за втория експеримент. И той отчита шума, докато аз минавам покрай нея, не издавам някакъв звук или се търпам ръката колко лъжицата. Сега ще го успокоим, за да спре да измучва емисии и ще капнем една капка вода. Виждате в момента шума е под нашия апарат, който сме поставили и няма нищо, което да улавяме като емисия. Сега ще капнем една капка вода.
Виждате, системата веднага почва да облага емисии. Така, точките, които виждаме червени са нашите събития, съответно конкретния вид на емисията и една крива, която показва броя на трупани емисии във времето и съответните частоти, тук са синето, на които излизат тези емисии. Виждате, че в момента, в който добавя и увелича реакцията, продължава да излизат емисии. Да, убедихме се, че системата отчита реакцията. Сега ще се върнем към презентацията. Да покажем един експеримент, вече на реален материал. Разбира се, опитали сме се да направим установката. Имаме две дървени градина, която на едната от тях в изкуствена руч ще направим дефект, като с макетна нож ще прережем част от сечението на гредата. Съответно ще приложим натварване в свободния край на гредата, тъй като за да чуем емисиите трябва да подложим материала на стрес. Започваме да го натварваме и в някакъв момент той ще започне да излъчва емисии. Ще видим, че сенсора, който е закрепен на гредата с дефект, излъчва много повече емисии, съответно линийката, която ще се получи, ще бъде много по-високо от тази на другата греда, която няма дефект. Разбира се, тук съществува един момент, който наричаме гейзер ефект, което значи, че експеримента може да го направим с един образец един път, защото когато той е под напрежение, стигнем на някакво натварване, той излъчва емисии, тези емисии спират, когато спрем натварването. Втори път, като натварим, стигнем до същото натварване, вече няма източник на емисии. Този източник се е пратил емисиите и ние вече няма да отчетем нищо. Трябва да направим още по-голямо натварване втория път, за да чуем още емисии. Така че ако предварително сме ги натварили, за да пробваме как ще изглеждат нещата,
Втория път няма да успеем, така че тези бюлетини сме ги натварвали по никакъв начин. Надявам се да се получи. Ако не са получи, така. Събори, пожалуйста. Също постави колесен за другата гледа, ще направи дефект. За да имам представа с каква сила дърпам, ще използвам силомер, който да ми дава идея с каква сила дърпам. Надявам се дали се случи на масата. Дефект. Искам дефект. Взете. Докато чакаме дефекта, някакви въпроси, ако имате сразу ще отговоря, ако са възникнали. С ножа правя просто малък прорез на сечението. Сега ще пуснем софтуера да записвам. И аз ще се опитам да отваря. Да се надявам да нещо нещо. Така виждате, вече имаме някакви случайни шумове. За тук са 3 кг, 4, 5 кг и разхвалям. Броя емисии във времето. Зеления сигнал е на сензора на гредата, която няма дефект, но червения сигнал е на сензора на гредата, на която току-що направихме дефект. Броя записани емисии от греда без дефект, греда с дефект. Конкретните емисии са съответните амплитуди. Виждаме червените точки с високи амплитуди, тук имаме шум някакъв и едно 3D представяне на цялата картинка. Но първата графика ме убеждава, че когато материала има дефект, този дефект излъчва емисии, които ние съответно можем да уловим. В момента натварях около 5 кг, ако успея да натваря малко повече. Сега втория път, ако натваря, би трябвало около 5 кг да не хващам никакви полезни емисии, освен някакъв случайен шум. Ето тук е 5 кг и сега продължавам 6. Повече не мога. Така. Съответно софтуера ми показва. Ще покажем още няколко приложения на метода. Убеждавате се, че чрез този метод можем да чуем
емисиите от дефект, който се намира вътре в някаква сложна структура, не можем да го видим този дефект, но можем да го чуем с тези прецизни микрофони. Колегата тук говореше за ниска частота, разбира се, ниска в сравнение с частотите на сензорите. Това са килохерци. Човешкото око чува до 20 килохерци. Звука над 20 килохерци не го чуват, но нашите микрофони го чуват. Ето това е един слайд, който ни показва как се развиват пукнатините. Това нашия сензор започва да чува. И съответно после имаме един слайд за локализация, нали? За това. Микропукнатини. Това е кошмарът на материалния свят. Всъщност, специално заради това е създадена тази система. Микропукнатините са абсолютно навсякъде около нас. Сгради, автомобилни части, даже на екраните на телефоните ви. Проблемът с микропукнатините е, че са толкова малки, че всъщност няма как да ги видите. Изключително трудно се намерят. В същото време не пречат. Те, докато се стоят като микропукнатини, не пречат на правилното действие на някакъв елемент или детал. Какъв е проблема? Ще говорим за тях. С течение на времето на върховете на микропукнатините се натрупва някакво количество енергия и при някакви обстоятелства тази енергия се освобождава газ, което води до така наречената фаза 2, разпространение на пукнатината. Тук все още нямаме проблем. Тази фаза 2, така наречения режим на Парец, много е най-дългата фаза в живота на една микропукнатина. Много често пукнатините се остават там, но това не е проблем. Проблемът е, че при някакви обстоятелства тези пукнатини могат да започнат още да се разрастват. Започват да растат във всички посоки. Свързват се една с друго, образуват нещо като падежина. Това е така наречената фаза 3 на ускорено разпространение. И ако не внимаваме, се стига до фаза 4, т.е. разрушаване на материала, това е което ние искаме да избегнем. Какво можем да направим по темата? Работата е там, че това освобождаване на енергия не е някакъв спокоен процес. Това е волативен процес на резко освобождаване на много енергия и ние всъщност можем да го чуем. Сега ще дам пример за един анализ на акустична емисия, да разберете как точно работи целият метод. Това е теоретичен анализ, действителността е малко по-различно обикновено, но постановката е следната. Ние имаме някакъв мониторинг на някакъв обект, който е важен обект. Не трябва да разберем какво се случва и дали нещо се случва с него. Сложили сме някакъв сензор и в някакъв момент получаваме ето този сигнал. Тоест получаваме някаква акустична емисия. Сега ние какво търсим? Какво се опасяваме? Опасяваме се от образуването на някаква микропукнатина. Ние знаем за микропукнатините, че те се характеризират с някакви точно определени характеристики. Висока амплитуда, нулево време на пристигане, бързо затихване. Затова сега започваме да анализираме този сигнал, който сме получили. Висока амплитуда, т.е. голямо разстояние между най-долна и най-горна точка. Да, имаме, това е. Нулево време на пристигане. Каквото ни се е случило много рядко, без никаква подготовка. Тоест, директно отиваме към някаква висока амплитуда. Да, така е, случило се. Бързо затихване. Сигнал е във формата на фония. Тоест, нещо се случва, рязко и веднага изчезва. Да, отговаря на условията. Проверяваме честотите. Какво бяхме казали между... Ако честотите са в интервала между 100 и 200 кГц, то тогава ние имаме някакъв вътрешен дефект, който се е проявил. И сега отиваме на това, вие го видяхте, когато правите експерименти, когато ви казват, че всяка точка е всъщност някаква емисия. Появява се някаква емисия с неосъдна висока енергия. Всичко това на нас ни говори, че има някаква вероятност доста голяма, това, което сме чули или съответно видели, да е инициирано на микропукнатина. Добре, продължаваме нататък, продължаваме да мониторим в този обект. Минава време и прихващаме втори сигнал. Втори сигнал. Това е много по-различен. Нека пак да видим. Да проверим дали е нова микропукнатина. Висока амплитуда, да, добре. Нулево време на пристигане. Тук не е точно така, има някаква подготовка преди това. Не е станало веднага, но да кажем, че е възможно. Бързо затихване. Не. Докато предният сигнал е нещо като формата на фония, този е по-скоро формата на трава, каквото се е случило. Има някакво застъпване на някакви събития. Тоест това не отговаря на условията за микропукнатина. Добре, тогава какво може да е това, от което се опасяваме?
Нека да проверим условията за разпространение на микропукнатина. Тоест, дали вече такава не влиза и материала, който изследва, не влиза в някакъв втори режим, във втората фаза на разпространение на микропукнатините. Разпространението на микропукнатините си има своите собствени характеристики. Висока амплитуда, малко време на пристигане, голяма продължителност се характеризира, че е нещо като серия от събития. Излиза така, че цялото това нещо отговаря на това, че проверяваме честотата отново е в границите на някакво събитие. Тоест, ние имаме голяма вероятност тази пукнатина, която сме прехванали с първият сигнал, в момента да се разпространява. Общо казано, с тези три графики ние можем да разберем какво се случва в един материал. Сега ще пропусна фазите с детайлен анализ и ще се спрем само върху тази графика с броя емисии. Ако продължаваме да правим мониторинг на този обект, след време се очаква нещо такова, т.е. няколко емисии започват да излизат по едно и също време. И са такива единични сигнали, а имаме няколко. Това трябва да ми говори, че нещо се случва. Продължаваме мониторинга. Увеличават се рязко броят на събитията, появяват се емисии за все по-високи енергии и времето между появата на отделните емисии се става все по-кратко и кратко. Тоест, тук вече някъде и излизаме от тази фаза 2 на разпространение на микропукнатините, стабилният растеж, и трябва да започнем наистина да внимаваме, защото ако не внимаваме, ще стигнем до този етап, когато се появяват такива кластери от събития, по едно и също време се появяват ужасно много емисии в материала и от тук нататък е само въпрос на времето в случая това. Появява се някакво високо енергийно събитие и материалът се разрушава. Това е което ние искаме да избегнем. Тоест ние трябва да хванем какво се случва още много преди този етап. С тази графика, с помощта на това, ние можем да разберем кога нещо ще се случи. Сега ще ви върна на общата картина. Това, което виждате в средата, направили сме си някакъв експеримент с разрушаване на материал. Това е което става високо енергийни събития, просто нищо толкова всичко останало, което да в факт ни дава показания, че стават разрушени. Това е последното, което искам да спомена за обсъжната емисия, да минем нататък. Ако закрепим два датчика на един и същ обект, и двата датчика едновременно ще хванат една и съща емисия, но ще има някаква разлика във времената на пристигане. Тази разлика във времената ще бъде ужасно малка в рамките на милисекунди, но ние можем да я хванем. Сега, чрез интерполиране, ако знаем, че има някаква разлика във времената, ние можем да разберем приблизително къде точно е този дефект. С помощта на тази схема ние можем да разберем къде нещо се случва. Ами добре, следвайте сега. Знаем какво се случва, къде се случва и кога ще се случва. Ами значи не направихме обид преди един вече. Това? Какво, къде, кога? Защо е точно? Значи приложението на акустичната емисия е все повече и повече навлиза. Нека да знам един въпрос, как бихте инспектирали една 2-метрова трава? С визуален оглед, може би. 3 километрова трава? Ако е на 3 метра под земята или на 300 метра под водата? Не можете. Ще разберете, че има нещо едва когато се разруши. Тук идва на помощ този метод, защото ние можем да разберем какво се случва много преди това. Тръбопроводи и съдове по налягане са нещата, които в момента най-много се ползват оптична емисия. Първо, защото са отговорни, второ, защото много трудно се разбира, че има проблем в тях. В този момент, до който няма някакво разрушение. Непрекъснат мониторинг е второ, за което се ползва. Тук става дума за някакви големи обекти с неязовирни системи, изгарани мозъка. Поставят се датчици, системата сигнализира, когато имаме нещо, което не е както трябва, може да му обърнем внимание. Проверка на завлачни съединения и композити. До тук бяхме с безразрушителния контрол. Логиката тук е започваме да им преценява някакво въздействие и виждаме кога започват да се разрушават. Анализ на повредени материали, това се прави с така наречения Кайзер ефект, който Ценник Димитров го обясни. Не могат да излизат емисии при едно и също натоварване. Тоест трябва да кажем, че имате нещо, което вече е повредено, поставяйте го под някакви напрежения и ако не излизат емисии,
като ни за емисии, ние можем да разберем каква точно сила е разрушила този ремонт. Намиране на дефекти в адаптационни магазини. Пак ще задаваме въпрос. Кога разбирате, че двигателите за колата е за ремонт? Когато започне да трака. Проблемът е, че като започне да трака, той вече се е изчупил. Тук става дума основно за проверка на корабни механизми, понеже те са много скъпи и трудни за поддържане и експлоатация. Сваля се акустична картина на съоръжението, когато се знае, че има добро състояние. И при промяна на тази акустична картина, това означава, че нещо с него не наред. Иновативни приложения. Освен тази голяма машина, която имаме тук, фирма Вален разполага и с една мъничка. И едно от нещата, за което се ползва, е намирането на термити. Не знам дали сте се сблъскали с тези вещества, понякога е много неудобно. Има много варианти за използване на акустична емисия. Акустиката е различна, например, ако ползваме някакъв кондензаторен микрофон, примерно от някаква ограда. Акустиката на оградата е различна, когато вятърът създава някаква вибрация, когато човек се качва по оградата. Съвсем сериозно има системи, които работят на принципа на акустична емисия. И много други приложения, разбира се. Съжаление, колкото и да е мощен метод, той се сблъсква с някои ограничения. Сега ще видите един лист, няма ли време? Ще видите един лист. Всяка точка в този списък, всяка последваща точка има по-голямо влияние, негативно влияние върху метода. Първа точка е цена. Апаратурата въобще не е ефтина. Една пълна цялата протест тогава на модули, ако искате да вземем всичко, струва стотици хиляди евро. За вече въпрос на гледна точка, но като цяло не е ефтина. Инсталация, виждате какво е. Кабели, работи, не е чак толкова просто. Понякога е невъзможно, особено когато имаме бактериално движение на някакви елементи, става страшно. Свойство на материала. Има проблем, всеки материал, акустиката на всеки материал е различна. И при едни и същи условия различните материали дават различни емисии. Понякога е трудно да се разграничи какво става. И тук нататък става много сложно. Интерференция. Знаете какво е, като хвърляте камъка в езеро, се получават идеални кръгове. Ако хвърляте обаче два камъка, кръговите се пресичат, взаимодействат и са. Ако хвърляте 1000 камъка, в някакъв момент няма формула, която да може математически да опише това, което се случва. Абсолютно същото е с акустични формули. Когато си имате акустика от различни места, различни вълни прихващате, разграничаването е много сложно. Чувствителност и затихване. Чувствителността на системата е изтъкнахме като положителен фактор, но де-факто тя може да има и много отрицателно въздействие. Дори фоновия шум отзад, който чувате, може да повлияе на някакви резултати. Затихване. Различните вълни затихват по различен начин. И при особено при високочастотните това затихване е доста важно. Така че са необходими повече датчици, така да го кажем, пак отваряне до момента на цената. Работата е там, че за всяко едно от тези негативи и всъщност има някакво решение. Методът е давно известен, но чак сега навлиза и излизат нови фирми, които започват да произвеждат оборудване. Така че в една конкурентна среда цената на апаратурата рано или късно ще падне. За инсталация отиване към модерно оборудване вече има безжични датчици. Скъпо са, но ги има. Има и едни оптични датчици, които са много интересни и те пак могат да бъдат вграждани в елементи. Така че се премахва необходимостта от цялата тази сложна установка. Има решение, въпрос на време. Свойството на материала, тук вече е по-сложно и трябва база данни. Трябва да знаем как реагира всеки един материал на някаква акустика. Трябва да знаем какво се случва. Сега това пак е въпрос на време. Колкото повече хора работят с метода, толкова повече, толкова по-големи бази данни ще имаме. Интерференция и чувствителност вече влизат изкуствените интелекти. Не знам дали вече се правят модели за това, предполагам, че се правят. С помощта на изкуствения интелект би трябвало да можем да разграничим отделни сигнали и така нататък.
Остава въпрос остава. Можем ли да видим нещо за постичането? Ще оставя вие да отговорите на този въпрос. Ние поне се опитваме. Благодаря ви много за вниманието. Ако имате някакви въпроси, ще се радваме да ви отговорим. Благодаря на всички. Ако имате въпроси, ще отговорим. Само да, съжалявам, чувам. Сега ще дадем към вас. Да? Може, да. Different materials have different density, so they make different sounds. And how do you calibrate your devices just to, I don't know, I mean, like, is the material itself is like wood or concrete or metal? Yeah. How does it affect the emission? Okay, I understand. Имате ли нужда от превод? I understand. So different materials have different densities. This means that this damping process, the spread of the speed, the velocity of these waves is different. So we can have different sensors for different materials, but we can use only one sensor. Just we take care in our calculation for this damping effect, how fast the elasticates goes down, and we take care about the speed of propagation of this wave. So this is the way which we do. But usually we are interested mostly of the energy of these tools, not of other parameters. The energy, as you see, is most important. If you have high energy, something is worth. Други въпрос? Да. Фоновия статичния шум, как се изолира от реалния сигнал? Фоновия шум? Да. Да. Основно на опита е грешка. Значи, типично има таблички за фонови шумове в определени среди. Варират обикновено между 30 и 40 децибела. Сега, по различни условия може да се варира с това. Колкото обаче повече качваме този прак, толкова повече информация го. Нали, това е ясно. Това всъщност е едно от най-трудните неща, да се направи абсолютно идеалният прак на шума. А между другото, в системата има и едно нещо, което е наречено динамичен прак на шума. Тя сама определя къде емисиите биха били полезни. Малко като изкуствен интелект. Опитали се направят някакъв алгоритъм вътре, който на моменти работи, на моменти не. Като цяло, промишления шум е около 45 децибела, шум на такива зали е около 40 децибела. Да? Тази технологията мога да ползва сега за изучване на някакви деформации на корпуса на корабите. Да, разбира се. Би могла да се ползва и мисля, че се ползва. Зависи вече в какъв етап искате да я ползвате. Когато корабът е пуснат на вода и вече е в морето и е подложен на отварянето на вълните, или още в етапа, в който строите кораба, за да ви проверите дали има някакви дефекти, предварително преди още да спуснете кораба във вода. Може да използвате такива сензори, за да видите дали някъде завърките нямат дефекти или нещо друго. Така че, да. Да. Може ли да пример за някакви проблеми?
институции, може би глобално, където има вече такива сензори се използват? Ами във Варна не мога да дам примери, лично аз не знам, но те са полезни при големи съдове подналяване. Значи казвам, когато имате съд подналяване, за да го проверите, то трябва да направите, да изпраснете съда, да го спрете от експлоатация, да напълните с флуид, да проверите, да увеличите налягането, да намалите налягането, да видите съответните изпитания. Всичко това може да се избегне чрез поставяне на подходяща позиция на сензори за еластична емисия, които да дадат необходимата информация, без да излиза слабата работа, само с няколко повишаване или намаляване на намалението. Но аз лично не знам тук в нашия регион, къде предполагам, че има вероятно. Няма други въпроси. Благодаря на всички за вниманието. Може да дойдете да разгледате и да питате нещо допълнително. Мога ли да ви помоля преди да разгледате, да направим заедно първо да ви благодаря изключително много, защото с музика и материал завърши четвъртия Варненски фестивал на науката, истинска привилегия, Технически университет. Изключително ви благодарим за цялото присъствие. Останете публиката, защото ние сега ще закрием фестивала. Искаме ние да споделим този миг с вас. Този фестивал нямаше да бъде възможен без многото ни партньори. Аз няма да ги изброявам сега, но ще кажа, че те са академични, те са бизнес, те са образователни. Многото ни партньори, които бяха тук на щандове, толкова много партньори, които минаха през залите. Ако нямате представа от тази статистика, нека да ви кажа. 78 събития, 56 учени. От тези 56 учени, 47 варненци. Това се случва за първи път. Градът видя, вижда и ще продължава да вижда своите учени, технолози и иноватори, което е едно огромно богатство наистина. Този фестивал нямаше да се случи и без екипа, който стои зад него. Знаете ли как се наричат тия малките батерии, най-средно тънките? Те са АА, нали? Двойно А. Има едни батерии още по-тънки, но много мощни. Те са тройно А. Обаче има едни батерии, които се издържат на абсолютно всичко и този фестивал се захранва от тях. Това са моите три колеги, трите А, Албена, Ани и Ана Мария и колегата ни тук от Delta Planet Mall, Антоанета. 4 ата, които захраниха този фестивал с тяхната мечта. Антоанета е някъде тук в мола, но не знаем къде. Ана Мария, която отговаряше за доброволците. Ани, която се грижи за цялата логистика и какво ли не още друго. Албена, която пишеше и като презентация да се занимава с училищната програма. И ние нямаше да оцелеем по никакъв начин, ако нямаше едни жужжащи пчелички, 39 на брой, от които не всички са тук сега, но аз искам, докато те излизат тук на сцената, да аплодираме всички. Доброволците, отварненските, ПНГ, Трета ПНГ, МГ, и първа езикова гимназия и двама студенти, те наречените рецидивисти, които идват вече няколко години на фестивала, момичета и момчета са стояли в свърху. Вие сте завинаги част от този екип, знаете си. Няма как да ви благодарим вече от Ани знае, от това да споделим сладостта от този фестивал с вас и да ви кажа едно огромно благодаря. Наистина, това нямаше да се случи. Тези млади хора, ето така, това е за вас. Можехме да го направим сами, но не можехме да много благодарност. И сега, докато ние се снимаме заедно,
Вие можете да разгледате уредите на Техническия университет и слайдите тук за групова снимка. Много ви благодарим още веднъж и от сега. Вече гледаме към 5-тия Варненски фестивал на науката, който ще правим със сигурност тук в Delta Planet Mall. Със сигурност ще го правим с площад наука, които в наше отсъствие ще продължават да имат варненски събития тук, защото това е изгряващата звезда на комуникацията на Варна, площад наука, и всичките ни академични, индустриални и образователни партньори и, разбира се, медийни партньори. Много ви благодарим с това. Четвъртият фестивал на Варненски фестивал на науката, за съжаление, завърши. Ние се отправяме към Пловдив да правим Пловдивския фестивал и ще гледаме напред за година към 5-тия Варненски фестивал. Много ви благодарим! Яни?